Бяха те 10 месеца ужасни, но какво да се прави? Няма как да избягаш. Но за сега тези месеци свършиха. Честито лято и честита ваканция! Здравейте! Вие сте с третото видео на Мириам Джамбазова! Хайде! Добре! Погледнете малко назад. Няма значение колко. Само да е в учебно време. Знам, че изобщо не ви липсват тези времена, но в днешния клип ще се върнем там. И темата е барабани, моля. Мислите в училище. Гладна съм. Кога свършва този час? Значи остават 18 минути. Това ще рече 6 пъти по 3 минути. Да, точно така. Какво ли ще стане, ако някой дойде и почне да стреля? Как съм стигнала чак до този клас? Говори по-бързо. Какво се случва? Защо уча това? Помни малко, бе, идиот. Студено ми е. Ще завра. Досаден си. Нищо не разбирам. Искам да се прибера. Какъв е следващия час? Мразя те. И теб. Да, и теб. И теб също. Млъкни, бе. Плаче ми се. Как получи този отговор? Не ме вдигай. Не се набивай на очи, не прави очен контакт. Не. Ако си ударя главата достатъчно пъти в чина, дали ще умра? И това беше от мен. Благодаря ви за отделеното време. Ако някой от тези мисли е минава през главата ви, моля, споделете, харесайте, абонирайте се. И да не ви е минава пак, направите неща. И да. Чиста ваканция! Чао!